Здравейте, уважаеми зрители! В това видео ще ви покажа нещо много интересно, а именно има ли живот в един домашно направен крем за лице, за тяло с микроскоп. Ето микроскопа ми измервам. Всъщност наблюдавам дали има живи микроорганизми вътре в крема. Повечето кремове имат доста агресивна среда и в тях няма как да има никакъв живот. Слагат се синтетични материали, слагат се окислени продукти, които не са годни за консумация. Но ето, тук приготвил съм такъв лактокрем, който основната му част е масло от ши. Всеки може да го намери, но бадемовото кисело мляко, което добавям, е нещо доста специфично и трудно за правене, за да бъдат захранени лактобацилите. Виждате, лактобацили допълнително се добавят още освен към бадемовото кисело мляко и лактобацилус лактис, за да бъдат захранени. Те се добавя мед, около 4% поставя, може би другия път малко по-малко, тъй като реакцията вътре е доста бурна. Маслото от марло е доста нашумяло, всеки е чувал за него. Тук съм описал какви са параметрите, въпреки че брикса след първоначално 72% вече е 10%. След това закласване, редокс потенциала вече е минус 180. PH-то от тази първоначална стойност, ако се остави на стайна температура, отива до 3,6. Така, нека да видим какво става на микроскопа. Регулирам. Може би виждате, има пръчици, които са активните, живите микроорганизми. Лактобацилус лактис би трябвало да са повечето. Има и термофилни, които така поточиците се различават. Може да направите една бърза справка в интернет. Ето този микроорганизъм със сигурност е термофилния. Лично кисел така, организъм, който заедно с лактобацилус булгарикус заквасва киселите млека. Ще мръдна малко пробата, за да видим какво става и в други части на... Това вече е... Виждам, че е извън предметното стъкло и няма как да има организма. Така, тук... Вижда се термофила. Това е една зона по-активна. Така, тези парченца са самата структура на млякото. За да бъде то наблюдавано, трябва да се вземе даже по-рядка от тази течност, за да бъдат наблюдавани в динамика какво се случва с микроорганизмите под микроскопа. Тук отново се виждат, има активни микроорганизми, така полезни. Ето тук имам един много хубав точков, но той избяга от зоната на видимост. В общи линии, така, ясно е, който не разбира от микробиология, който пък разбира, може да види, че микроскопа ми е зацапана и това петно трябва да бъде избърсано. И виждате, тези линии също са част от обектива, който е зацапан от многото наблюдение, но
Въпреки всичко се виждат доста добре и отчетливо. Това, че един крем може да има живи микроорганизми. Това е моят крем, който приготвям от тези съставки. В момента е в течно състояние, тъй като е леко затоплен. Доста се втвърдява на стайна температура. Това е така, една от най-интересните части, че той пуска тази суроватка. Т.е. средата, която съм му позволила, е достатъчно добра, за да се развиват млечно-киселите бактерии в като основно количество и да отделят тази суроватка, която съпъства тяхната дейност. Това от мен, приятели. Надявам се, че съм бил полезен. Който желая, може да опита именно такъв крем. Повечето, които са го опитали, казват, че влиянието му е доста ползотворно за кожата, за лицето, за ръцете и така нататък. Довиждане!